Тази сутрин продължава по BTV и по BTV радио. Продължава и нашата кампания за личена памет. Изключително остри са реакциите на хората и в интернет пространството. И това, което получаваме като обратна връзка от вашите писма на нашата поща в BTV. Изключително разгневени са хората за начина, по който се орязва съдържанието на учебниците без ясни и конкретни мотиви. Защо отпадат точно конкретни произведения, свързани с едни конкретни също 5 века. Последното, което разбрахме, че след окастрянето и политкоректността в литературата, сега може би тя ще завладее и историята. Това, което четем от вестниците днес, е, че турското робство, иго или съжителство зависи от учебника и явно вече дори не е толкова владичество или пък по някакъв начин хайде иго, а по-скоро съжителство. За какво точно съжителство става въпрос, ще решат всички хора, които пишат учебниците. Но аз ще ви прочета преди да продължим с поредното дете, което ще говори на тази тема, с един коментар на Петьо Цеков. За потигото е ясно, коректно е да стане под съвместното съжителство, но как да оправим онова, клахме ги и ние, както те ни клаха, невъзможно е. По-добре да го учат в 19-ти клас. А сега сериозно, всеки си мисля, че няколко първосигнални тъпоъгълника зорлем радикализират хората. Дали наистина се радикализират хората от това нещо? Смятам, че не е така. По-скоро остават недоволни от поредното окастряне. А част от произведенията в литературата ще преминат от учебника по литература в учебника по музика и се казва, че те не отпадат. Като, например, Хубава си моя горо, защото е по-позната като песен. Само, че нека да сме честни, да сложим ръка на сърцето си и да кажем, кое тежи повече като предмет в училище? Учебника по литература или учебника по музика? И къде се настоява повече? И къде се учи повече? Тази песен със сигурност няма да изчезне от сърцата и от гласовете на българските деца. Сега ще ни я изпее Калина Георгиева. Къде си, вярна ти любов народна? Къде блестиш ти, искра любородна? Я силен пламък ти пламни, да буен огън разпали на младите в сърцата, да тръгнат по гората. Хубава си моя горо, миришеш на младост. Хубава си моя горо, миришеш на младост, но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост, но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Всеки ден до края на седмицата ще ви показваме по едно дете, ученик, който рецитира, пее или просто казва част от стиховете, които ще отпаднат или ще бъдат преместени незнайно къде. Вчера, между другото, прекрасната Йоана, която ни каза "Даваш ли даваш Балканджиово", само в нашата Фейсбук страница е видяна над 140 000 пъти, което е достатъчно показателно за отношението на хората и за обичта им към тези произведения и за отношението им към начина, по който те се окастрят.